Здравейте, аз съм Весела Маринчева, по-част певица, бивша вокалистка на група Edit. В момента съм част от проекта Alex T и Весела Маринчева, тъй като близо 5 години ми се налага да работя в екип. За този тип дейност мога да кажа, че са най-важни доверието, толерантността и, разбира се, компромисите. Тъй като без тези три неща съвместната екипна работа става доста трудна, ако не е неприятна. Заедно с моята колежка Алекс, която свири на виола, имаме доста чуждестранни проекти. Понякога се случва да се запознаем с музиканти и буквално след един час трябва да излезем заедно на сцената. В такива случаи е много важно човек да реагира бързо и да бъде стикован, защото няма време за много мислене и репетиции. На младите хора в България бих искала да кажа, че е важно да бъдат силни, независимо с какво ги сблъсква живота. И ако се обединяваме по-често, мисля, че можем да бъдем по-силни и да изградим много нови и качествени неща. И така. Чао от мен!